Това е Galaxy Z Flip 4, а това е чисто новият Galaxy Z Flip 5. Какви са разликите в 60 секунди? Galaxy Z Flip 5 вече предлага голям 3,4 инчов външен дисплей спрямо 1,9 инча при Flip 4. През него могат да се правят селфита, да се пишат SMS-и и отговори на известия от Viber и Messenger, да се гледат клипове в YouTube и да се използва навигацията на Google Maps. Новият смартфон идва и с актуалния премиум чипсет Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy, който осигурява супер бързи реакции и обезпечава модела за няколко години напред. Освен това, базовата версия вече е с 256 ГБ вградена памет. Flip 5 е с изцяло нов механизъм на сгъване, който прави телефона още по-устойчив, а двете му половини вече могат да прилепват идеално в затворено положение. Защитното стъкло вече е Gorilla Glass Victus 2, което е по-устойчиво от предходното Victus Plus, а освен това е запазена високата защита от вода IPX8. Galaxy Z Flip 5 се базира на Android 13 и новия интерфейс One UI 5.1.1 на Samsung. Производителят обещава 4 актуализации на Android версията и цели 5 години апдейти по сигурността.